Слизаме. Така, браво, Аронов. Тръгвай наскоро. Нищо, батко. Хайде, спокойно играй. Браво, Денис. Чудесно. Пари, Криси. Пас. Има среда също. Хайде, работи стопката. Така, хайде, Денис. Слизай вътре, Аронов. Чудесно, Денис. Браво. Хайде, по местата с хората. Аронов, човек склани. Там лъчка по-напред. Денис, ти виеш отпред, хайде. Криси, тук, перфектно. Браво, Денис. Ви да си я вземеш. Ой. Браво, Аронов. Ако искаш да не ми ги, ако имаш пари по-тега ще ги дам. Карвай. Добре. Браво, бе, Денис. Браво, бе, майсторче. Ей, там ни вкарах един гол. Ей, Денис. Да, там. Денис, казах ти нещо, браво. Там почнаха. Така те иска в център. Там почнаха сега, 3 минути са минали. Аз снимам. 3 минути и ни вкараха гол. Айде, вземи ги, ще ги платя. Ще платя ги, аз ще ги дам парите. Връщай, да поемеш топката. Иде, къде си стискаме? Човек в средата лъчи. Браво, Криси. Към топката, Денис. Бързо, Дарио, играй. Браво, Дарио. Браво, бе, Аронов. Аронов. Браво. Така се играе. Хайде. Любчо, изпълнявай фала там. Ади, откри, изпи топката. Откри се, мой топка. Спокойно, Лъчка. Гледай. Чудесно. Денис, гледай засадата. Денис. Засадай това. Криска. Перфектно. Денис. Иначе страхотно отиграване. Браво. Айде, обърни се. Криска, човек пари. Гледаме засадата там. Денис. Ти гониш, Денис. Давай. Крискай. Криси не двамата човек си го скърба. Ей, Криска. Браво. Пас напред. Тръгвай, Ники, напред. Лъчи, не се хвърляй. Давай, Ники. Мето, спокойно играй. Бий там вратара. Айде, вратара. Айде, Ники. Настрани имаше Лъчи. Браво, бързо Лъчи там. Връщай, Андрей. Връщай, Андрей. Гледай крилото. Браво. Любо, назад, Любо. Играй. Дарио, много сте напред. Дарио, човек с гърба. Потънче, бягай. Взимай Лъчка. Искам удари да видя. Играй. Браво, бе, Криси. Айде на Що тънче, Криска, пас хайде. напред. Тръгвай напред, Ники. Пас напред. Лъчка, не ми си изхвърляй там. Мето, Тръгвай стъпай. напред, Дан. Стъпай, Мето. Сам, Андрей. Бутай напред. Абе, не се закривай в него, бе. Бягай от него, бе. Андрей. Хайде, хората. Денис там, взимай. Хайде, Любо, човека, Любо! Любо до човека! Хайде, Денис. Дай, Криска. Хайде, Ники. Браво, бе, Денис. Там, Андрей. Така, Роно, чудесно играеш. Пас. Нищо да си я вземеш. Судар, Денис. Браво, бе, момче. Браво, бе, Денис. Супер, така, няма го, играем. От ръка. На линията. Абе, какво правиш, бе, то? Това ли рита тази топка, бе? Горе скачай, спокойно, Лъчка сам. Нищо. Свали я долу. Свали я долу. Браво, бе, Лъчи. Айде, едно. Спокойно, Криси. Навътре. Така. Ето го, Криси. Лъчи на къста, бе, Лъчи. Лъчка на къста му е хората, Ники. Хайде. Дай да разиграем. И назад. Дарио, искай. Пас назад. Нищо Криска да се вземе. Дарио, много. Дай, браво. Сам, Ники, давай. Сами шут. Ники, браво, Ники. Ники, бий фала, Ники. Ники, вземи топката и изпълни фал. Дани, влез навътре към дуспата. Там до последния, Андрей. Абе, мини напред, бе. Мини напред там в доказателното поле, бе.
Емо, пази човека тук. Засили се хубаво. Айде. Айде, Дани, искай топката, Дани. Айде, внимавай там с момчето. Добре, браво, браво! Айде, там покрийте хората, Ники, Дани! Айде хората! Би ги там! Дай Емо напред, до четвърти номер! Тук с него, обърни се! Не го изпускай! След така! Тони ти! Браво! Браво, Тони! Браво, майче! Точно така! Тръгвай сам! Айде, Андрей, под него, бе! Ей! Ей, Дарио! Сам Ники, сам и шут! Добре! Браво, тръгвай! Браво, бе, майсторе! Така, мой турке, браво! Така е, отлично! Пас! Айде, Андрей, тръгвай напред! Андрей! Браво, Дани! Отваряй на широко, Криси! Така, Андрей, браво! Не се отказвай! Давай му там! Тръгвай, победи, бе! Връщай настрани! Айде, пас на крилото! Дани, пас, бе! Тръгвай напред! Хайде, Ароно! Тръгвай! Любчо там! С 11 номер! Мето, дай ми вариант! Ади тук до централния перед! Браво, Лъчи, тръгвай смело! Внимавай да не сте избяга! Още имаш! Нищо, Лъчка! Любо, изпълнявай тъч! Любо! Хайде, хората! Криси, десора! Напред! Дарио, точно! Напред по тъча! Дарио, по-назад! Ароно, с гърба му, бе, Ароно! Айде, извади я! Браво, бе! Ники! Браво, бе! Браво! Добре! Кой ще иска топката? Дани! Айде, елате да! Дани, обърни се към топката! Икея, бе! Ароно, вместо вътре, Ароно! Айде, би го! Айде, Андрей! Опа! Айде, бе, Дани! По-живо малко, бе! Айде там, средата мини, средата! Емо! Човека! Тръгвай смело! Любо! Върни! Виж къде! Дани! Побързо! Дани, ти! Много бавно работи. Взехме я! Браво, Ади! Браво! Не бързи, Ники! Нищо! Айде, Андрей, бий там, по-настоятелно! Така! Айде, Зея! Давай, Ники! Удар! Па! Добре, Ничека, така! Айде! Дани! Браво! Айде, гледай сега! Пак така! Чакай бе, Емо! Ей! Има център! Любчо! Така, добре. Давай, Андрей! Пас, Дарио, така! Айде, Любо, ти! Дея! Браво! Пас! Добре, нищо, добре, браво! Айде там хората! Дани, напред бе! Дани, яде там средата! Ето го, чето сам тук! Там до него! Емо, тук стой, близко сади един до друг. Така, добре сте там. Ники, внимавай! Айде, бий го там! Емо, четвърти номер, бързо покрий го, бъй го! Ники, бий го, бе! Ники, бий човека, стопка! Пресрещай го, Ники! Его, Ароно, в коридора! Ади за тебе! Нищо, браво! Хайде, Ароно! Тони! Браво! Нищо, браво! Хайде, въркаме се там, не ми се дръжа главата, Ароно! Криска там. Кали човек, лъчи, по-напред. Лъчка, хайде. Там, Крис, дай, Денис. Потъча, дай. Взимай. Айде, Среда пас, браво. Хайде, Денис, към топката. Взимай. Играй, не се отказвай. Браво. Още. Дани, не се Бързо отказвай. да върви. Пас напред. Андрей, тръгвай. Андрей, напред. Браво. Тръгвай, стоп. Спокойно, напред. Стой, Андрей. Върни.
Няма смисъл сега да тичаш там. Хайде обърни се, де! Обърни се, връщай! Хайде, Андрей, хайде, Андрей! Браво! Свали я долу, Аронов, тръгвай! Хайде, емо, бързо в центъра! Браво, Аронов, чудесно играй! Така! Давай, Аронов! Браво, Аронов! браво! Точно така! Марто! Хайде, хората! Добре, Марто! Хората! Всеки до човек! Айде, бързаш! Ето го лъчи, дей, стъгни! Добре, Аронов! Още! Пак, Андрей! Хайде, Любо! Добре! Взимай, Денис! Браво, браво! Нищо лъчка, нищо вас! Не ръка, прибираме! Криси, гърба! Андрей! Андрей! Мини напред! Мини напред! Мини напред! Тази изпълнява! Любо! Върни се малко! Тръгвай напред, бе, Ади! Андрей! Така! Засили се хубаво! Много далече отидох! Дани! В центъра, бе, мой тънче! Ела тук, как ще ритне? Искайте я тук в центъра! Средата! Така, браво, Аронов! Стойте на едно място и чакате! Помагай в атаката! Ники, Аронов, Ники, дигай Ники, главата! Ей! Хайде сега на тъч! Аронов, играеш страхотно, но нямаш един път! Си ще биеш там! Внимавай, Емо! А такова на вратата, Денис! Денис! Любчо, там, Любо, там! На стената! Дани! Лъчи! А какво ще отбита топката? Правилно! Дай ми топката, Ники! Дай ми топката! Хубав удар, Аронов! Чудесно, браво! Нищо, браво! Криси, човек! Аронов, по-напред! Аронов! Така че горе да не пада втори път. Браво! Добре! Спокойно, Дарио! Горе, Емо! Дарио! Горе, Емо! Така, хайде на тъч, пас! Аз се няма губим! Добре, пасия! Дарио! Хайде, на първа чута, Емо! Дани, е така напред, Дани, напред. Така. Криси зад гърба му, Криси! Денис, взимай там централни защити. Браво, Аронов, перфектна позиция си. Хайде, бием там. Криси човека, хайде. Дарио, не се хвърляй. Сам. Пускай и сам. Моето момче, пас. На кой Криси? Браво, бе, Денис. Пуши ги. Нищо, добре. Перфектно отигране, хайде. Интересно. Бий го, Криси! Отстъпай, Дарио, отстъпай! Аронов, дай! Добре! Пас напред! Браво, Лъчка! Гледай, Аронов! Аронов! Точно да я подаваш моето момче или се вара. Играеш сам! Дай напред! Пас! Ники, гони го! Дарио, с Методи играй! Така, Аронов! Браво, Лъчка! Добре! Браво, Андрей! Ето го от друга страна! Криси! Искай, отваряй! Имаш среда! Бързо работи! Ето, стъпи здраво! Пас! Айде, Любо! Тръгвай, Криси! Браво, бе, Лъчи! Тото! Браво, бе, Лъчка! Засада. Лъчи! Страхотен пас! Криси! Не ми дигай ръцете, Криси! Ей, засада си 2 метра! Прибирай! Хайде, чудесна атака! Хайде, играй! Бия, Аронов! Айде, Андрей! Абе, излез напред, Андрей! Спокойно, Мето! Любо! Ей, върни се на Бързо, отдолу! Дарио, работи! Отваряй! По-мек пас, повърни назад! Спокойно, тръгвай! Лъчиски! Криси се! Аре, взимайте тази топка, бе. Още напред! Тръгвай! Браво, бе, Дарио! Би го! Си паса! Ади за гърба там! Денис! Айде, Смело! Айде, Емо! Добре, да се вземеш! Навътре мощно влизай! Смело! Айде, биго, бе! Браво, бе, Денис! Браво, бе, Лъвче! Така, Дарио на гърба! Да не се обръща! Хайде, Дарио! Стъпи здраво, Дарио! Смяна! Дарио и Криска! Аронов, минаваш защитник с Методи! Браво, Ники. Чукаш напред, дълга топка я гониш и това е. Ай, какво пас, дай, бе! Хайде, пас!
тръгвай без знак. Браво, айде, ти си. Сам до края. Па голата. Добре, браво! Браво, Ники, отлично! Ево, Ники. Виж как става. Браво, Менко, браво, айде, браво. Това бе, свърши ли по време? То свърши.